Добре, днес ще ви покажа какви са новите неща в режим в Майнкрафт 1.8.1. Ще го кръста нови неща. Добре. Сега почвам сега само да ви заредя с новите неща. Да изчакаме. Се позарежда малко, така ще замокне. Докато ще почне, докато се зареди. Да, ще снимам и на CSGO, по-точно на CS Global Offensive. Какъв съм? Типата жена. Global Offensive, добре. И само че с друга програма ще стигна. Добре. Само да изгледа от това място. Ужасно е. Много лагело. Не. Шапката е изключена. И сега съм да открия много ето. Новото е, че на това за ко съм го взела. Делит. Новото нещо, че има такива глини. Това и да започнем. Това е гладък червен пясъчен камък. Това е слама на купче. Това е въглищен блок. Това е... какво е? Призмарин. Това, ако не се лъжа, е морски фенер, да. Това е призмаринови тухли. Но това е подобно. От тях може да се направи
Ето такъв. Полиран... това? Полиран гранит. Полиран диорит и полиран андезит. И да, това е. Ще покажа още неща, ако стъклата. Глините тук вече са може да са гилците. И повече храни са добавени. И вече тук има силен скок, а пък другата каса имах, ги нямаше. Тук вече призмаринов къщи, призмаринов кристали, заешка кожа. Тук вече има и за коне неща. Две повече просто. Май повече, добре, няма да го обяснявам, просто може да се изгледате. И това както винаги се ги има, няма нищо ново, да, врати си просто има и тези. Тук. Да, и такива само вече има. И тук вече наховалните са малко по-такава. Са ги направили. Чакай. Ето. Щупената е такава, пък почти леко щупената е такава и не щупената е такава, но иначе в другата Майнкрафт аз дете имах беше 1.7, не, грешката, 1.3.1, но се апдейтнах и стана това 1.5.2 и да, и това вече е фиданка от черен дъб е новото. И това като се е в фиданка. Какво друго? Има да такива глави. Това стойка за броня. Тези знамена. Инструментите. Да, тук е добавена още една книга. Безкрайност едно. Тук вече има къщка и къщка си има. Разни. Да, и малко е такова на лазуритното блокче. Малко по друг начин е направено. Просто по друг начин изгледа. Но не че има някакви по-различни неща от миналото блокче. Това. И да, зомбитата, когато са ги направили по-умни. Но тук майче трябва да такова нещо. Да се направи едно така. Добре, това така ще го правим. За да зомбито да не знам. И това някак си така. Само че тук ще го направя малко. Да. Не знам друго. Какво да ви говоря. Сега ще намъкна, докато го направя. Това. Сега само едно стъкло ми трябва. Каквото и да е, не ми просто да е стъкло.
нормалните стъкла, но само че може, например, ако както болните, само че това е стъкла. Може да се ги отцветявате. И ако чувате някакъв шум, съжалявам за този шум. Просто майка ми и баща ми до сега гледаха един филм. И за това. Готово е като цяло. Това да е. Да сложим и една врати. Това врата е така е. Поне по-добре да виждаме. Але. Добре, и сега зомби. Чакайте. Настройките. Музика и звуци. Сила на звука. Музика. Нахам. И добре, така е просто. И едно зомби ще пъхна, което чудете защо този път. Тръгна. То пък ще умре. Добре, да направим си нещо друго. Да тръгна. Чакайте да се бъгна. Ти чупи тът. Чакайте да се. Чакай. Тъпо зомби. Ще сложим едно зомби. Това тъпо зомби. Ще го убива. Да умре там. Ще пусна едно жълта краска. Да видим дали е тръгнало. Да, тръгнало е. И да погледам, тук са ги направили по-умни. Но не знам дали чупят врати. Сетих се. Това е новото нещо, че те зомбитата не могат да чупят врати. Тук, в тая 1.7.5. Не знам какво да ви кажа. Ще поразгледам тук, защото изляза вече не са. Да, и заешко кръче е многото. Да, и надърваните въглища са променени. Нещата е, защото просто това зомби не може да излезе, не може да чупи врати. Както виждате, много лак има, съжалявам за лага, много лагелство. Извинявам се, че снимам с тази програма, ще се изтегля друга, но ако напишете в коментарите с каква програма да снимам. Да, и още едно ново нещо, с каква програма да снимам, напишете. Новото нещо е, че
ето не може да чупиш като си на креатив. Той, ето, чайте. Вземате един клон, ако открите или магаре. По-точно магаре. Едно седло ще трябва. Един чест. Но ще пробваме с един друг чест. Ако е яко, да видим дали ще стане. Не. Искам магаре. Ето. Просто. Докато не ни иска. Докато не ни заобича, ще бъдем на него да ви покажа. Магаре не ма хвърляй. Казвам, че са заобичани, ама много трудно. Магаре. Като магари. Кай бе? Друг път по-бързо ставаш. Аз стигато и магаре нещо не ме обича. Да обичайна бе. Но аз стоиш поне 5-6 пъти ако... Готово. И гледайте, опа. Извинявам за това, което чухте. И гледайте, ако стане... Чакай. Опа, това не става. Извинявам се за тези звуци, които ги чухте просто... Без да изкъхнем се за химията. И да, ето просто си цъкате зетния бутон, когато искате да сложите чест. На това е магарето, ще ви кажа зомбито. На магарето и... То вече може да слагате такива неща, ще се ги сложа. Тези просто не ми трябват. Показвам ви просто новите неща. Докато които се съберат, другите ще ги сходят. Съжалявам за това, което чухте. Отваряне на стаята, но просто нахуха в стаята ми. Стига, това е ужасно. Честно мълчи. Извинявайте за тези звуци, които... Здравейте, вие бяхте с мен. За какво казвам здравей? Днес бяхте с мен. Очаквайте още епизоди на Майнкрафт и на CSGO и ми кажете с каква програма да снимам. И така. Ще снимам на още други игри, ако искате, и ще е такова. Може да напишете в коментарите, който иска. Който не иска, просто да напише в коментарите какво да строя и може да таковате, да напишете. Чакайте. Да напишете. Да се абонирате, да харесате клипа, да дадете положителен вот за клипа, да напишете коментар и... Чакайте. Това ще е края. С дърво. И... Къде е? Това беше от мен. Аз бях Колодеево. Вие днес бяхте с мен. Абонирайте се
дайте положителен вод за клипа и напишете какво да строя другите режими на оцеляване, да съм ги правил. И да, и кажете с каква програма дайте идеи и за игри и с каква програма да снимам. И дайте идеи за игри, каква игра се изтегля и да снимам на нея. И това беше от мен. И това беше от Cool Devil, по-точно от мен и чао!